Айде, глава. Стара много добре. Гол, гол. Гол! В първоначалния списък на ФК Локомотив Трианово. Старши треньор на отбора е Иван Василев, с резерви Мирослав Стойчев, Даниел Про... Време за пети гол! Емоции за всички гости на Подбелградското градче, така че от 24-ти ще може да се припичаме на Дряновския басейн на стадиона. Невероятен гол, невероятно изпълнение с гол. Общински съвет Дряново, Етър Велико Търново, Даниела Василева, замкмет на община Дряново, ще връчи футболните топки, които са осигурени от Зонален съвет на Български футболен съюз. Футболната жива легенда на футболен клуб Локомотив Дряново, а тя отива при Мехмет Мустафов от Етър Велико Търново. А той отива в отбора на Локомотив Дряново, безспорните шампиони днес, които всички ни карат да бъдем толкова щастливи. Капитанът на отбора